bonne, de nuit taille bonne. Ta, taille bonne, de nuit taille bonne. Abdou, Ouyambal, Nyare Malaikala. Hawe, Hechiko, Dano Cicero. Камелия е на 6 годинки, тези, които не знаят. Камелия, това, което говорих с родителите, е попаднала, за съжаление, на една голяма лекарска грешка. Казвам го абсолютно смело, защото майка ми е жертва на лекарска грешка и затова няма да го спестя това нещо. Но благодарение на вашите огромни сърца, благодарение, че отделихте време, дойдохте тук, дадахте своето внимание, дадахте своите средства, поклон от мен към вас и аплодисменти за вас. Искам само да кажа още нещо. Необходими са следните процедури, специални процедури, които се провеждат в Израел, в клиниката на доктор Василев Биокорект. Вече са минали две процедури или два курса. Детето е абсолютно видимо, се подобрява и това вие ще го видите към средата на концерта. Тя е абсолютно подобрена и наистина има още малко процедури, които трябва да се направят, но за една процедура са необходими 12 265 евро. До тук са проведени две, предстои трета и семейството трябва да замине на 1 декември отново в Израел за следващия курс, който със сигурност ще бъде отново за подобряване, тук и ще има видим резултат за подобряването на малката камелия.